Днес ще сваляме скоростна кутия на този смарт. Какво трябва да направим като цяло? Тук отгоре трябва да махнем кутията на филтъра, цялата. Доколкото помня, се махаше интерколера и тази тръба трябва да я махнем също. Глупости говоря, тръба не е маркуч. Като открием горната страна, след това трябва да продължим с джанти, полоски. Ще ви ги покажем после. Тях трябва да смъкнем, за да можем да открием хубаво скоростната кутия, да се открият хубаво болтовете, които я държат и да успеем да я свалим. Започваме. Така сваляме джантите. Тази ще свали след малко. Развиваме в тази пробка, за да източим масото на скоростната кутия. Източваме масото, след това започваме да разглавяме барабаните тук. Трябва да махнем общо взето тези полоски и продължаваме. Тук беше кутията на филтъра, горния капак. Маха се от ето тези три щипки. Маха се тази скоба. Успяваме да извадим капака нагоре. Махаме филтъра. Тази букса също беше на дебитомера. Тук предварително махнахме ето този маркуч. И продължаваме. Трябва да откачим. Като цяло трябва да махнем цялата кутия, за да можем да открием отгоре скоростната кутия. Трябва да махнем също и тази перка с интерколера. Тук гледаме някакъв болт навис, ще го махнем. Перката би трябвало да се дръпне към нас и да излезе нагоре. Сега ще я видим дали така излиза. И продължаваме с ето тази кутия. Махнем ли интерколера, махаме кутията на филтъра. Перката я махнахме, значи това е принципа. Освобождава се ето тази щипка. Дига се леко нагоре и се издърпва напред. Тук има едни гумени подложки, които падат. Ето какво представляват. Те влизат на ръбовете тук на перката. Другата си е останала тук. Вадим и нея. Така. Ето така седят. Това е направено за да не наранят интерколера. И продължаваме. Долу виждаме една скоба, която държи долната част. Изход дали е вход. Не, това трябва да е входа на интерколера. Тук е изхода към двигателя. Махаме и тази тръба да ни пречи. И продължаваме. Сега, за да махнем интерколера, маркуча е някъде наврен там. Сега ще махнем гърнето, най-вероятно, и ето тези щанги, за да можем общо взето да открием изглед към интерколера. Махнем тези щанги и гърнето, имаме вече добър достъп и ще можем да откачим долния маркуч и да го извадим. Така измъкнахме интерколера, но може да махнем почти всички тръби отдолу, без тази. Така, кората, която служи за откланяне на въздух отдолу към интерколера, е хваната тук с един болт и ето тук в средата. Сега ще опитаме да го покажем. Да, ето го там. Трябва да ги развием, за да махнем този дифузор. Следващото нещо, което откачаме, за да махнем долната част на кутията на филтъра, е този вакуум регулатор. Махат се два болта от тази банка. Ето ги. Махаме ги и дръпваме самия регулатор на страни. Така. И се откриват двата болта, които държат самата кутия. Развиваме и тях и кутията пада. Така вече откриваме доста стабилно самата кутия. Скоростна кутия. Така, махнахме и левия подкалник, тъй като имаме затруднение да махнем тази тръба, която е от тази решетка, която смучи въздух към филтъра. И се открива доста добра видимост тук вече за работа. Държат я колко бяха? 3 гайки и 3 щипки. Развихме болтовете на каретата. Излязоха много лесно, при положение, че и самия мост мърда. Доста лесно успяхме да извадим карета. В случая ще пробваме да свалим скоростната кутия без да махаме
самите полоски. От другата страна също сме извадили. Следващото нещо, което направихме, има ето тук един болт. Ето там виждате дупката на другия. И ето там по-напред се вижда. Как да я покажа? Или ето там. Третия болт. Всичкото това държи. Какво е това? Гера държи. И ето този вакуум тук. Това нещо трябва да се откачи, за да може. Той е хванато за. Един болт е хванат за скоростната кутия. Откачили сме, да може да се движи и при вадене на скоростната кутия да не създава проблем. Следващото нещо, което правим, е да махнем абсолютно всички кабели. Тук имаме две букси. И долу имаме една или две бяха на мотора за съединителя. Махаме ги, защото инсталацията идва от самата кола. Трябва да ги откачим. След това махаме ето този тампон, който държи кутията, т.е. от самия край на всичкото. Трябва да подпрем задължително долу с крик. И започваме полека отдолу да развиваме всички болтове, които държат кутията към двигателя. Махнем ли ги, полека трябва да можем да свалим самата кутия. Така, за жалост, тук имаме един болт отгоре. Наложи се да махнем това нещо. Като цяло го махнахме последния начин. Отдолу под колата развиваме тези два болта. Това е охладител на изгорелите газове. Трябваше да го свалим, иначе този болт няма достъп до него. И вече кутията отлепи. Полека я сваляме надолу. И преглеждаме семирината, заради което реално сваляме цялата кутия. Много полека с тези два крика успяхме да я измъкнем. Това е съединител. Ето е скоростната кутия. Трябва да махнем този лагер. И семирията се намира зад това нещо. Махаме го. Виждаме, че цялата е омазана. Сменяме семирията и се надяваме тече да спре. Как се сменя семирината? Първо трябва да махнете лагера, който се маха чрез тези два болта. Те са свити тук и тук. Бъркат се през тези дупки, развивате го, вадите. Старата семирина спокойно може да пробиете с две види и хващате с клещите. Видите, полека дърпате. Тази излезе доста трудно с доста дърпане. Като я дърпнете, излиза. Така, новата семирина. Ето новата семирина. Има пружина вътре, тя се вижда. Така. Мажем леко оста и вътрешната страна на семирината и малко външната страна, за да може да припозне леко и да влезе. Гледайте, хубаво да натискате отстрани равномерно, за да може да поеме направо. И самата семирина ляга вътре на периферия, така че ще разберете кога спира вече да се движи навътре.